Дефиниране и дизайн. Първите две стъпки при създаване на нова услуга са дефинирането и дизайна на услугата. Методологията LEGO Serious Play може да се използва както при дефинирането, така и при дизайна на услугата. Чрез нея участниците предоставят предварителна информация за тяхната идея за услуга посредством създаването на модел. LEGO Serious Play е специална техника за структурирано, модерирано мислене, комуникация и разрешаване на проблеми. Макар и под формата на игра, тази техника предоставя сериозни възможности за получаване на нови виждания и развитие на иновативни идеи. Тя спомага за намиране и нагледно представяне на нови идеи чрез изграждане на модели от блокчета LEGO. Тя помага на индивида, екипа и организацията да добият ясна представа за текущата ситуация, за своите стремежи и цели и пътя на постигането им. LEGO Serious Play намира приложение при изграждане на екип, модериране и насърчаване на креативното мислене, анализ на взаимоотношенията и връзките, изграждане и създаване на споделена визия, намиране на решение за проблем, стимулиране на конструктивния диалог, улесняване на справянето с сложни проблеми. Идеята, залегнала в основата на LEGO Serious Play, се състои в концентриране върху историята, не върху тухличките. Тухличките са средство за създаване на истории. Разбиране на метафорите, използвани в историите. Те предоставят по-подробно описание на действителността и откриват по-голяма перспектива за нови възможности. Проучване на възможностите, генериране на варианти и развиване на нови схващания заедно. Осъзнаване, че знанието вече е в стаята. Тя освобождава скритото знание и създава ново. LEGO Serious Play има добър ефект, защото 3D моделите помагат за по-добро разбиране на същността. Играта с тухличките подпомага мисленето с ръце. Изграждането с ръце създава силна ангажираност и активно участие. Докато играят, участниците мислят креативно без стрес. Моделите се конструират в хода на интензивна игра, без някакви предварителни дългосрочни концепции. Играта с модела създава ново знание чрез самоанализ. Моделите въвличат в комуникация, понеже участниците обясняват метафорите, заложени при изграждането им. Трябва да се спазват следните принципи и правила. Модераторът поставя предизвикателството, задава времевия интервал за създаване на моделите от участниците и направлява процеса на работа. Моделът представлява отговора на всеки участник на поставеното предизвикателство. При конструирането с LEGO няма верни и грешни отговори. Взаимодействието с другите и вдъхновяването от техните модели е разрешено. Всеки участва, гради и разказва. Никой няма право да променя модела на другия. Значението и историята, заложени в основата на модела на всеки участник, се приемат. Моделът и неговата история принадлежат на участника, от когото са създадени. На въпроси се подлагат моделът и неговата история, не създали ги участник. Изслушва се всяка история. Това как изглежда моделът няма значение. Важно е значението, което е заложено при неговото изграждане. Четирите стъпки при приложение на метода са: поставяне на предизвикателството, изграждане на моделите, обяснение на моделите и дискутиране на моделите. Стъпка 1. Поставяне на предизвикателството. По време на тази стъпка модераторът задава модела за изграждане, с други думи, поставя предизвикателството пред групата. Участниците биват помолени да изградят модел и да създадат истории по зададената задача. Задачата трябва да е ясно формулирана, но да позволява отворен процес на работа без поставяне на ограничения. Предизвикателството зависи изцяло от проблемите и темите, които са предмет на обсъждане на уъркшопа. При LEGO Serious Play няма стандартизиран набор от въпроси. Въпросите, които се поставят на този етап, определят съдържанието на следващите стъпки. Стъпка 2.
изграждане на моделите. По време на тази стъпка, участниците си създават концепция и изграждат своите 3D модели в отговор на поставената задача. Участниците работят със специален комплект блокчета, проектирани да вдъхновяват използването на метафора и създаването на история. Те придават смисъл на своя модел в съответствие с поставената задача. Стъпка 3. Обяснение на моделите. Следващата стъпка е споделяне и интерпретиране на моделите. Всеки участник споделя значението и историята на своя модел с останалата част на екипа. Те обясняват мислите и разсъжденията, асоциациите, емоциите и чувствата, през които са преминали по време на създаване на своя модел. Всички участници разбират смисъла и логиката, които стоят на основата на всеки модел. Разказването на история е запомнящ се метод за съобщаване на нещо, което се е случило или се случва в момента. Разказването на истории чрез изграждането на модели от Лего помага за унагледяване на ситуацията преди нейното действително възникване и позволява да се провери какво би се случило, ако бъде взето някакво конкретно решение. Стъпка 4. Дискутиране на моделите. Последната стъпка след споделянето е дискутирането на моделите. По време на тази стъпка модераторът и участниците изясняват детайли, ключови идеи и търсят обяснение на въпроси относно моделите. Създателят на модела предоставя информация и отговаря на въпросите. Модераторът обобщава направените връзки. Главната роля на модератора е да формулира задача с отворен край. Не позволява отклоняване на протичащия в групата диалог от поставената цел. Улеснява протичането на процеса на дискутиране и провеждане на диалог. Помага на участниците да се изразяват, задава пояснителни въпроси. Прилагането на метода включва няколко фази, които не е задължително да следват линейна последователност. Какви техники се прилагат и в каква последователност зависи от разглежданите въпроси и поставената цел на работната среща. Техниките на приложение включват създаване на индивидуални модели и истории, създаване на колективни модели и истории, създаване на обкръжаваща среда, създаване на връзки, изграждане на система, разиграване на непредвидени обстоятелства и вземане на решения, извличане на прости ръководни правила. Ползите от LEGO Serious Play могат да бъдат обобщени както следва. Помага за намиране на алтернативни решения. Това е итерационен инструмент. Позволява конструиране, деконструиране и реконструиране. Създава ангажираност и разпределение на силите. Това е сериозна игра. Употребата на метафори генерира нови начини за разбиране на нещата. Изразява се в мислене чрез правене. Стимулира стратегическото въображение. За повече информация можете да направите справка с изброените източници.